моите приятели! Вие сте с третият ми клип за Лего, който е качен в YouTube. Днес ще ви покажа този Лего техник. Води се Jetway Racer, който когато го дръпнете назад, тръгва напред. Ето толкова са големи гумите, защото е едно към едно. И хубавото е, че ако си купите и другия модел джип, ви става ето това и инструкцията можете да си намерите в интернет, че си изтеглите мобилното приложение. Това горе-долу е кутията и така. Сега колата е ето тази. Има стикери на черепи, на гумите има стикери на огън. И това тук е двигателчето, което като дръпнете назад, то тръгва. Много плавно върви, ще ви го покажа на тест драйв. Предницата му е много хубава. Това е като въздушен джоб, както на спортните коли. Това тук са странични ауспуси. Гумите са много хубави. И ето отдолу шасито. Много е хубаво шасито. Тук се води двигател. Тук това са главните части, които крепят колата. И горе-долу е това. Сега ще ви покажа горе-долу инструкцията. Ето я. Това е инструкцията на Lego Technic. Може да я видите и на сайта lego.com /техник. Ето. И сега вътре има такива картинки, за да ви улеснят, когато сглобявате. Това по принцип са 60 стъпки. Тук са описани частите. Това е за което ви говоря. Чакайте, че един студент тук дрифтира. Това тук е двигателя, който е и от който се задвижва колата. А това тук, както ви казах, това се сглобява от това и това. Това са другите Лего модели и тук отзад това Лего човече. Резервните части не е нужно да ви ги показвам. И сега ще ви покажа как върви. Дърпате назад и тръгва на доста далечни разстояния. И имайте предвид, че това е върху килим. Може и върху легло, пробвал съм. Може да изпълнява и скокчета и такива неща. И между другото е много хубав модел. Модела му е 2016. Излезнала е януари месец. И е много компактно и хубаво за носене. Където искате може да си го носите. И е много приятно и изненадващо. Това беше от мен. До следващия ми клип.